И първо с информация за търговията на турските пазари в края на седмицата. Bloomberg Executive Изпълнителният продуцент на Bloomberg Симин Демоканев в Истанбул. Здравейте, Симин. Как приключват седмицата пазарите в Турция? Акциите на турските банки са на път да запишат най-слабото си седмично представяне в историята след двумесечното оживление, което бързо отмира. Индексът на банките губи 24% тази седмица и ще отбележи първия си седмичен спад от 22 юли. Акциите на банките поскъпнаха с над 150% по време на миналите два месеца на активни продажби, които задачиха много инвеститори и анализатори с мащабите си. Но разпродажбата тази седмица беше предизвикана от данните за инфлацията в САЩ, които се оказаха по-неблагоприятни от очакваното. Междувременно борса Истанбул губи около 4,5% тази седмица и това е най-големият спад на индекса от 2021 година. Лирата се понижава за девета поредна седмица и в момента се търгува за 18,2 за долар. Междувременно президентът Ердоган е в Узбекистан, за да участва в срещата на Шанхайската организация за сътрудничество, където след няколко часа ще се срещне с руския си колега Владимир Путин. Много благодаря за информацията, Симин.